и така скоките. Къде бе, бабо? Само Видя ли, че си заслужаваше да дойдеш? Видя ли? А ти ще седиш вкъщи да гледаш телевизия. Защото е кал тук. Да. Видя ли? Тя кучката, виж каква дупка бабо е направила, пръст и е свалила там, гледай. В кълта. А черната зайка само едно черно ли? Колко има черно? Две мисля, че са. По две, по три са смесени. И оная долу има две. Зай. Полекичко там. Я мисля ли пак до черно, това ми харесва. А там е мъжкия. Зай, ела тук. Тя е по-дребничка, ма с по-малко кози. Снима ли? Ма ти правиш клипче? Да. А когато го видя и аз какво е? Нека от другото. То на каселите. На компютър. И майката е също. Тя е да. Валю, то не Валю. Я ты знаешь? Я те видя. О, не стига. А носи да а тя видя? Тя нема. Да, ела да видиш 3 еднакви котки. Видя ги така що? Да, ама 3. Любо, ела да видиш.
Ей, тук за кучетата. Ама после трябва да затвориш много. Ама кутиката е за кучетата. И аз искам да отворя. Ей, зайо. Тандорска ли е? Абе, не, ама е почти. Абе, слушай. Брат, сега. Опа. Да пръскам. Ей сега! Я вземи козата за изпът. Зайо! Зайо! Ето това е моето зайче! Дай сега! Ето това е моето зайче! Александра! Младши! Да, се научиш как. Идва си Ако китенцата си. Люба, ела насам да снимаш кукуряка. Но не го пипаш строго. Кое да снимаш? Кукуряк. Да, там е. Кукуряката магарът се лепват. Аз преди като брал да си не те бъде. Да, на село има цяла такава понятие, аз съм брала. Това е отровно и ако имаш някъде раничка, ти прави по-голяма рана. Хайде. Некога... Ако имаш рана, хванеш такова да пуска. Ето го има, ето ще нека да го има сега. А за разширени дани какво се вземе? Зеле.
Желе? Да.